След срещата на Дундуков 2 служебният премиер коментира новите назначения в кабинета си, като започна от вътрешния министър Атанас Илков. Тръгнахме от там, че трябва да е професионалист от системата, да не се политизира поста, то априори би трябвало да е така. А пък няма много желаещи в МВР, се оказа, че няма, които да са на такава висока позиция професионална. Знаете, че той е директор до момента на главна дирекция Национална полиция. Те са още 4-5 такива главни дирекции и нямаше кой друг. То всичко става, но няма кой, така или иначе. Така че това беше нищо повече. Професионализъм и по-далеч от политика. Относно позицията на външния министър, Главчев уточни. Не ми хрумва даже да съвместявам повече постове, защото трябва доста време да се отделя за човека, който е на този пост. Трябва да отделя доста време и доста задълбочено. Предстои, виждате, усложнена на международната обстановка. Трябва си човек, който само с това да се занимава. Господин Кондов спечели моето доверие, докато ме заместваше като външен министър, така че това е причината да го предложим. Той се аргументира и за смяната на транспортния министър. Виждате, че има доста сериозни проблеми в БДЖ. Последните дни само се видяха два така знакови случая. По социалните мрежи даваха как пътници бутат влак, а нощта отново имало локомотив, който се е запалил. По думи на Главчев, всеки министър носи отговорност за ситуацията в своето ведомство, а единственото, което му се струвало неприемливо, е политизирането на длъжностите, особено в служебно правителство.